Здравейте, приятели! Аз съм Райс, а вие сте нашия BookTube канал Четат ли двама. Днешното видео ще бъде за една книга, около която, честно ви казвам, Instagram и Facebookът ми избухнаха в момента, в който се каза, че ще бъде издадена на български език. И това е Аристотел и Данте откриват тайните на Вселената на авторът, ще го прочета, защото не мога да му кажа името, Бенджамин Алире Саенц. Книгата на български се издава от Deja Book, т.е. Христо Блажев и Благой Иванов. Цената на изданието е 14,90. Както знаете, по принцип Сиела и Deja Book, те са заедно и периодично, през няколко месеца, пускат намалението си от съветните 50% на абсолютно всяко едно свое издание. Ако след ревюто книгата ви представлява някакъв интерес, дори да няма такова намаление, ви препоръчвам да отидете да си я купите, с няколко малки уточнения, но ще стигнем и до там. Корицата е на Фиделия Косева и просто след като прочетох книгата, искам да й благодаря за това, че е създала тази красота. Оригиналната корица ще я сложа ето тук някъде, за да я видите, но лично според мен българската е много по-добра, защото Фиделия е един от малкото хора, които първо четат книгата, за която ще правят корица, и след това рисуват корицата или я фотошопират и там каквито и да са условията за правене на една корица, не знам. Другите, които знам, че го правят, са Моника Писарова или Писарова, Мон, не знам, никога не съм те питал за фамилията ти. Стоян Атанасов и Живко Петров, това са хората, които правят едни от най-красивите корици в момента в България, с които съм много щастлива, че познавам и знам, че тези хора наистина се стараят, когато тръгнат да правят нещо. Изданието в ръцете ми е доказателството, просто евалата. Искам да добавя и още нещо към преводачката Деница Райкова. Благодаря ви, не ви познавам, не съм имала удоволствието да ви срещна, но мисля, че това е първият ваш превод, който чета и съм безкрайно благодарна, защото беше удоволствие да се чете вашият превод. Много обичам да има бележки под линия и то хубаво направени бележки под линия, обичам да научавам неща от книгите, които чета, и вашият превод беше нещо, с което така ме остави много доволна. Отделно всичките малки нещица, които бяха отбелязани, на мен ми достави удоволствие да ги прочета. Благодаря. Ива Колева е редактор и коректор. Това не е първата книга под редакцията на Ива, която чета, и за пореден път тя доказва, че си разбира от работата и че се е справила страхотно. Просто наистина Deja Book с това издание, въпреки че не е с твърди корици, въпреки че не е луксозно издание, просто са се постарали и това си личи. Без каквито и да било упреци съм като за българското издание категорично. Сега да си дойдем на темата с съдържанието на книгата, и преди да започна да говоря за историята, искам да кажа, че това е така нареченото LGBTQ, като жанр, като стил, не знам, който в момента е много нашумял, и ако има хора, които не им е приятно да слушат за някаква такава история, моля ви, спрете да гледате видеото, защото аз нямам проблем с хомосексуалистите, така че ако вие имате, това видео не е за вас, така че довиждане. Аристотел и Данте, което аз постоянно казвам Данте и Аристотел, не знам защо по-добре ми звучи, са две момчета, много добри приятели, всъщност много случайно се запознават, но се сприятеляват, тъй като те са буквално на двете крайности. Аристотел е по-затворен, неговото семейство е малко по-особено, баща му е ветеран от Виетнамската война и като цяло Аристотел не е човекът, който просто ще седне до вас и ще започне да ви говори колко е слънчево навън и как птичките пеят. Докато Данте е точно такъв. Данте е изключително отворен към света, той е позитивният от двамата, той винаги ще намери нещо забавно да каже, винаги ще изнамери някой цитат от книга, с който да си послужи. Общо взето, както казах, те са двете крайности. Действието се развива през 1987 година, което сами по себе си може да разберете, че времето тогава е било малко по-различно в щатите като цяло, краят на 80-те години. Данте и Аристотел се запознават по един доста така забавен според мен начин. Данте предлага на Ари, както той иска да го наричат Ари, предлага да го научи как да плува. Оттам нататък приятелството им лека по лека, много във времето засилва се и като цяло пуска стабилни корени. Аз съм много... Беше ми интересно да видя една книга, чието действие не се развива за една седмица. Всъщност тук действието мисля, че около 2 години някъде се развива с пропуски, с преразказвания, но основните елементи са захванати. Това е една книга,
за себепреоткриването, за порастването и за това да осъзнаеш какъв си и да не се срамуваш от това какво те интересува и какво обичаш да правиш или кого обичаш. Това, което ми хареса много в тази книга е, че семействата и на двете момчета така в различията си допаднаха и видяхме не само гледната точка на едни тинейджери, а видяхме гледната точка на възрастните. Всъщност не знам авторът на колко години, не съм проверявала, но ми хареса да чета Young Adult през гледната точка и на малко по-възрастните, защото в крайна сметка, както се казва, всички деца имат родители и на тях също трябва да се обръща внимание. За да бъда безкрайно честна, бих дала на тази книга може би 4 от 5 звезди, защото имаше нещо, което ми куцаше. Книгата ми хареса, да, наистина, но имаше нещо, с което просто аз не можах да свикна, не знам защо. Някак си малко по-кратки ми бяха диалозите, имаше размисли, имаше развитие на героите, но просто за съжаление не можах да ги почувствам по начина, по който ми се искаше, въпреки че краят беше много приятен и затворих книгата с усмивка на лице. Всъщност бяхме предупредили, че ще плача на книгата, аз не плаках, не знам за други от вас дали е било така. Това просто беше една история, която се заслужава да се прочете, защото дали сте хетеросексуален, хомосексуален, това няма абсолютно никакво значение. Това е книга, която просто ще ви помогне да се замислите за вашето порастване и вашето себеоткриване. Това е моето мнение. Пак казвам, историята е хубава, просто може би беше малко я прочетох твърде късно. Ако я бях прочела преди 3-4-5 години, щях да я оценя много повече. Въпреки това, както казах, самия факт, че Deja Book са се постарали толкова много по курица, превод, оформление и редакция, ме печели като читател на 100%. Благодаря ви. Със сигурност това е една от най-хубавите книги напоследък, които съм чела. И така, приятели, тъй като в главата ми стана доста голям хаос, за да си призная, както казах, книгата и ми хареса, имаше моменти, които не ми харесаха, но като цяло смятам, че за по-нормално мислещите, това няма да бъде проблем да се прочете. Това не е любовна история. Това е просто историята за порастването на две момчета. И съм абсолютно сигурна, че ще разберете каква е идеята на книгата. И така, приятели, това беше моето мнение за Аристотел и Данте откриват тайните на Вселената. Това е една от малкото книги, които на почти всяка страница съм си отбелязвала някой цитат, който ми харесва, защото имаше много моменти, в които съм се смяла, имаше моменти, в които съм се и натъжавала, но като цяло просто беше една хубава книга, наистина. И така, приятели, благодаря много, че бяхте с мен с нашия BookTube канал Четат ли двама. Аз съм Райс. Четете и вие, защото четем и ние. Чао, чао!